Нашия Господ Исус Христос се обръща не само към Своите слушатели, събрани на планината, за да го слушат, но и към нас в днешната сутрин, и казва ясно: Вие сте солта на земята, Вие сте светлината на света. И ако преди една седмица размишлявахме върху това какво представляват блаженствата и как те всъщност описват образа на истински ученик или последовател на нашия Господ Исус Христос, като в същото време задават динамиката на пътя на нашето духовно и нравствено израстване, днес ни предстои да говорим за това каква е всъщност нашата мисия. Какво е призванието, което Бог е дал на всеки един от нас без изключение. Защото тук не става дума за някакво специално призвание или за някакво специално служение. Тук става дума за служението и призванието, които имаме всички ние без изключение. Да бъдем сол на земята и светлина на света. Излишно е, може би, да си напомняме колко скъпа е била солта в древността. И че в някои случаи дори тя е била по-скъпа от златото. Така че да кажеш в древността, вие сте солта на земята, е нещо доста по-различно, отколкото да кажеш днес съвременните слушатели всичко това. Независимо от разликите в стойността на солта в древността и в наше време, все пак има нещо много по-важно, което е характерно за солта, което си остава непреходно и валидно за всички времена. Солта придава истински вкус на това, с което се храни. Солта предпазва това, което ние приготвяме за себе си от развал. Тези характеристики на солта не са се променили във времето. Те си остават все едни и същи. Солта дава вкус на това, с което се храним. Солта придава истинския вкус на това, което влиза в устата ни. И ние сме призвани да изпълняваме точно тази функция в света. И сме призвани да казваме истината. Днес ни казват, солта е изключително вредна, тя трябва да бъде ограничавана. Сигурно е така, но има една много по-голяма заплаха от солта, която е разпространена навсякъде и във всичко, което влиза в устата. И това е захарта. И впрочем, има едно много поразително съответствие в това, което се случва в съвременния свят и това, което се случва в християнството в днешно време. Християнството днес вече не обича солта. Не я цени. Иска да я ограничи до минимум. Иска всичко, което предлагаме на хората, да бъде сладко, лесно за приемане, приятно за преглъщане. Проблема на днешния човек, не само в обществото, но и в църквата, е, че ние приемаме прекалено много захар и се опитваме да я слагаме във всичко, дори там, където не е мястото. Има нещо поразително в историята на съвременната християнска църква. Не говоря само за нашата. И това поразително нещо е следното. Християните днес не се събират на конференции, в които да говорят помежду си как достойно да изпълняват своето служение, да бъдат сол на земята. А се събират, за да обсъждат помежду си как да обезсолят солта. Как да прибавят повече захар, така че благовестието, което предлагат на този свят, да бъде приятно за всички без изключение. И то така, че когато който и да е човек да го чуе, той по никакъв начин да не бъде накаран да се чувства дискомфортно или неудобно. Напротив, всеки, който чуе тази блага вест, охотно, без никакво напрежение, без никаква съпротива, да я приеме и да я прегърне като своя. Големият въпрос, който остава в този случай, е каква е тази блага вест, която ние предлагаме. Когато онова, което говорим, както казва автора на посланието към колосяните, вече не е подправено с сол, а с твърде много захар. Така че всички
без какъвто и да е проблем да приемат тази блага вест. Благата вест е такава по своя характер, че тя изисква от човека самоопределение. Човек не може да остане неутрален или безразличен, защото по своя характер благата вест жегва човека точно там, където най-много го боли. Благата вест причинява болка на нашето човешко его, на нашето фалшиво самомнение, на нашата фалшива себеправедност, на нашата фалшива увереност, че всъщност ние сме съвършенно добри човеци и не се нуждаем от никакво поправление. Благата вест причиняваше това на съвременниците на нашия Господ Исус Христос. Тя се превърна в причина за разделение между слушателите на Господа. Затова той много ясно и категорично каза на своите слушатели, някои от тях, предполагам, предпочитаха да чуят едно захаросано послание, той им каза: не съм дошъл да донеса мир. Княза на мир, обърнете внимание, каза това. А меч. Вестта, която проповядвам, с други думи, е такава по естеството си, че тя ще накара хората да се самоопределят и понякога разделението по отношение на тази вещ ще достигне дори семействата. И тогава най-близките роднини могат да се обърнат един срещу друг. Христос беше изключително реалистичен за ефекта, който неговата проповед причинява. Какво причинява християнската проповед днес, ако причинява нещо въобще? Съсредоточаваме се върху така наречения западен свят, върху североатлантическата цивилизация, с всичките нейни прокламирани християнски ценности. Християнската проповед днес не причинява почти нищо. Не причинява почти нищо! Обичам един пример, може би съм ви го давал, който бившият епископ на Дъръм, Николас Томас Райт, обича да дава по време на своите лекции. Той казва: днес ние живеем в изключително интересен свят. Когато апостол Павел ходеше да проповядва, винаги ставаха конфликти, винаги една част от обществото се настройваше срещу другата част от обществото, доста често той беше бит и прогонван. А днес, където и да отида, навсякъде ме посреща с чай, казва той. Толкова. Думите ми вече не причиняват нищо на никого. Защото това, което проповядваме, няма тази сила и няма това предназначение. Защото ние, с други думи, сме се предали по отношение на призванието си. Да проповядваме или да говорим всичко добре подправено с сол, с солта и истината на благовестието. Така че не солта е проблема на днешната църква, не солта е проблема на днешния свят, а прекалено многото захар. Всичко, което ние правим и поднасяме на хората, е толкова захаросано, че наистина ги застрашава, страшават ги да ги убие. Защото не им казва ясно какъв е техният проблем и какво Бог действителност им предлага. Жалко е, че ние се занимаваме именно преди всичко с това да обезсоляваме солта. И друг път сме казвали: представете си една болница, пълна с болни хора. Различни заболявания, различни отделения, различна тежест на състоянието, в което се намират. Лекарите обаче решават да избавят своите пациенти не като ги лекуват, не като им причиняват доста често болка, не като ги оперират, ако техните състояния налагат това, не като им прилагат други неприятни, но животоспасяващи манипулации, а като ходят от стая в стая с широка усмивка им казват: вие всъщност не сте болни. Вие всъщност сте се заблудили. Вие сте съвършено здрави. Вие нямате никакъв проблем. Докъде ще бъдат докарани болните в тази болница? Ще се излекуват? Не вярвам. Просто с добри думи това няма как да се случи.
води светлина. Скъпи брати и сестри, един от белезите на това, когато истинското Евангелие се проповядва, е, пак казвам, реакцията на хората. И нещо друго. Съпротивата от тяхна страна. Аз искам да казвам, да кажа на всички вас, проповядвайте или споделяйте вярата си така, че да се конфронтирате с хората. Не. Проповядвайте и споделяйте вярата си такава, каквато е. Но когато вие проповядвате и споделяте истинската Христова вяра и благовестие, по естеството си то предизвиква неизбежно съпротив. Хората не се съгласяват толкова лесно, когато вие им казвате, че нещо в тях не е наред, че нещо в тях трябва да се поправи, че пътя, по който вървят, не е път към живота, а път към смъртта и че те се заблуждават. Хората естествено се съпротивляват, в тях се ражда несъгласие. Те не искат да ви слушат. Те ви се противопоставят открито в някои случаи. Някой път хората са дори враждебни. Ние сме свикнали, ако се върнем към примера на Райт, да ни посрещат и изпращат с чай. И смятаме, че когато ни изпращат и посрещат по този начин, сме си свършили работата. Не, не сме. Очевидно нещо липсва в това, което всички ние трябва да говорим. Какво казва пророкът? Изправи се и викай силно. Говори на моя народ. Истината за тях самите. Истина, която няма как да им се хареса. Защото моя народ иска да идва при мен. Иска да идва и да се покланя в светилището ми, да носи жертвите си и да продължава да върши онова, което му доставя удоволствие. Но викай силно. Викай в ушите на този народ. Дано някой да чуе. Ние сме една малка и незначителна част количествено отношение от Обединената методистка църква. Понякога ние се питаме с какво всъщност ние допринасяме за общото благо, за мисията на тази църква. В повечето случаи, да не кажа, почти изцяло ние сме потребители на даровете и добрината на другите. Но ето, че идва едно време. Аз не искам с това да ви накарам да мислите твърде много за себе си. Не, просто ви насочвам вниманието към нещо важно. Но идва време, в което малките и незначителни части на общото цяло трябва да изпълнят една много важна мисия. Да кажат истината и да настояват за нея. Да не се съгласяват с пазарлъка за обезсоляването на солта. Със съзнанието, че това ще им струва скъпо. Че може би това наше мнение, това наше отстояване на цената на солта ще ни накара да платим скъпо и да се разделим с досегашният комфорт и сигурност, в които нашите църкви са свикнали да живеят десетилетия наред. И знаете ли, мисля си, че ще бъде за добро. Защото всички ние свикнахме да приемаме цялата тази сигурност, в която живеем като даденост. Нашата вяра в този смисъл не беше кой знае колко предизвикана. Всичко около нашето съществуване беше осигурено от някой, който е някъде навън и мисли за нас. Това е страхотно. Наистина. Но когато човек няма тази провокация за своето настояще, той в никакъв случай не мисли трезво и отговорно за своята мисия и за своето бъдеще. Така че онова, което със сигурност мога да кажа, че колкото и да ни струва устояването на истината при пазарлъка за цената на солта, Бог ще се погрижи за нас. Независимо от това, че ще преминем през определени трудности, които са полезни за нас. Защото в противен случай ние ще трябва да се задоволим
с това доволство и посредственост, които са ни завладели. Ние нямаме право да бъдем посредствени. И е много жалко, когато именно заради това наше безметежно съществуване и липса на външни предизвикателства, ние прегърнахме посредствеността като най-добрата си посредствена. Това е нещо, с което трябва да се разделим. И може би, защото сами няма да можем да направим тази стъпка, Бог е решил да ни помогне. Бог е решил да ни побутне в тази посока. И да ни изпита. Искаме ли все още да бъдем сол на земята и светлина на света, или сме доволни от участта си да бъдем като обезсилената сол, която се хвърля на пътя, за да бъде тъпкана от хората? Бог не ни е призовал към посредственост и да иска да ни остави да бъдем доволни от това. Той е приготвил за нас много повече. И именно към Него ние трябва да прострем ръката си. Ако искаме да останем верни на призванието, което ни е дано. В нашето време това са големите въпроси, които идват пред нас. Те имат етичен характер. Някои ни казват, защо толкова много се впрягате? Ние не говорим за доктрини. Ние говорим за етика. Но когато между истините на вярата и живота връзката се скъса, какво остава в крайна сметка? Какъв е животът, който всички ние живеем? Апостолът казва в 1 Коринтини, вие вече имате ум Христов, вие сте духовни човеци. Някой днес казва, това деление на духовни и недуховни е много неприятно. Не напротив, делението, което прави апостолът е много стриктно. Той не противопоставя духовното на материалното. Обърнете внимание. Апостол Павел противопоставя духовното на плътското, духовното на греховното. А разликата е твърде голяма. Така че имаме противопоставяне на етични категории. Вижте колко основополагаща е всъщност християнската етика, която днес мнозина искат да направят второстепенна за нас. Апостолът казва, вие сте вече духовни човеци. Даден ви е Божия дух. Отворени са вашите духовни сетива и имате ум Христов. Няма никаква дистанция между истините на вярата, между доктрината и етиката. И никога не е имало. Всеки път, когато църквата се опитвала да ги дистанцира, е катастрофирала фатално в изпълнението на основната функция, която тя има да бъде сол на земята и светлина. Затова нека да бъдем внимателни, скъпи брати и сестри, и да сме абсолютно уверени, че силата и помощта, от която имаме нужда, силата и помощта, която ще дойде от Бога, ще ни бъде дадена, ако искаме да му останем верни. Бог да ни благослови.